Днес ще засегнем една тема, която за жалост се превръща в пандемия – ендометриозата. Тема и въпрос, по който си мислим, че знаем, но всъщност дали е така. Днес ще говорим с моите събеседници в студиото – Мария Георгиева и Деница Константинова. Здравейте, дами! Много се радвам, че сте при мен. С Мария се познаваме така доста отдавна. Гостувала е в нашата телевизия. Тя е учредител на фондация «Ендометриоза и репродуктивно здраве», а Деница Константинова по професия графичен дизайнер, но пък съдбата я среща с CBD продуктите и точно за тях ще поговорим днес. Как сте, дами? Много добре, благодарим много. Благодарим, чудесно във вашето студио. Аз пък се радвам, че има хора като вас, които искат и дават гласност на тези проблеми. Както казах, много се говори за ендометриозата, особено месеците март, април. Това са месеци, в които така спорадично се подхващат кампании, дали от лаборатории, дали от фондации като вас, които наистина се грижат за превенцията. Но все пак за нашите зрители, които още не знаят, може би Мария ще ни каже какво точно представлява ендометриозата. Ендометриозата доскоро се смяташе, че е строго репродуктивно заболяване, т.е. строго гинекологично заболяване, но вече се говори за нея като за заболяване на цялото тяло. Не случайно, защото тя може да засегне различни органи, не само репродуктивната система на жената, но може да се разпространи в органи, примерно като черва, диафрагма, включително черен дроб и кучен мехур. Стига и до бели дробове в някои по-редки случаи. В общи линии има много теории за появата на ендометриоза, но в най-общата план представлява тъкан подобна на ендометриума в матката, която се разпространява на нетипични места в тялото, които изборих преди малко. Добре, повечето от заболявания имат симптоматика, която съответно веднага ще ни светне лампата, че имаме някакъв проблем и ще отидем на преглед. Същото ли е с ендометриозата? Има ли и ясни симптоми, които биха показали на всяка една дама, че тя всъщност има такъв проблем? Да, има индикации, доста ясни симптоми, вече ясни и на лекарите, и на пациентите. Но все още има пациенти, които не изпитват сериозна симптоматика и трудно може да бъде разпозната ендометриозата като, нали, някакво състояние. Особено такава, която не се свързва с симптоми типични при появата на менструация, например. Но типични като симптоми за ендометриоза са много силната болка по време на менструация, както и извън менструация понякога се появява такава силна болка в областта на таза. Въобще е много силна болка в областта на не само на таза, но и на коремната част, в областта на корема, в много често храносмилателни проблеми, много тежка умора се появява понякога. Има проблеми свързани с полов контакт, дори много силна болка също се появява при някои жени. Това най-често се свързва с разстванията, които ендометриозата прави в областта на таза. Но това, което искам да кажа, което е много важно, е, че много пациенти прекарват години в лутане, в търсене на диагноза, тъй като ендометриозата може много лесно да бъде сбъркана. Изпревари следващия въпрос. Да, поради симптоматиката. Например, чувала съм за пациенти, които обикалят по кабинети, примерно на уролози или гастроентеролози, мислейки си, че имат такива проблеми, свързани с бъбреците или с стомашно-чревни оплаквания и така нататък, но всъщност не се открива, нали, някаква диагноза. И след години стигат до гинеколози, които, нали, вече назначават тази диагноза, нали, ендометриоза, било то на ултразвук или след операция. И ние много говорим за това, защото в световен план статистиката сочи, че между 5 и 10 години е нужно за да се стигне до диагнозата ендометриоза, просто защото това е страхотно отлагане, да, във времето, защото, и съответно лечение, да, след това. Много специалисти не я разпознават на време или жените не са наясно с симптоматиката и съответно не знаят на какъв лекар да отидат. А има един друг проблем е, че силната болка по време на менструация много дълго време нормализирана, и като казвам нормализирана, имам предвид в цял свят, не само в България. Тоест това, че е нормално да те боли
по време на менструация. Са ни говорили и майки, и баби, и знаете как е в женския свят. Извинявай, че те прекъсвам, но това е нещо, което да, ти казваш, нашите майки, нашите баби са ни говорили това, но това е било във времената, в които медицината може би не е толкова напреднала. Сега в крайна сметка ние живеем в 21 век, в века на технологиите. Защо е необходимо наистина и това до нежелание на специалисти или незнание да не се направи първо такъв преглед? Значи, щом има една болка, която е повтаряща се, която е нееднократно по време на месечния цикъл, тогава автоматично, според мен, би трябвало поне на специалистите да светне лампа, че има проблем. Въпросът е пациента да стигне до специалист, защото в повечето случаи пациентите не стигат до специалист, мислейки си, че е нормално да ги боли. Познавам много такива жени, които Те стоят вкъщи и търпят болка. Разбира се, да, просто търпят болка и тъй като те са свикнали да чуват, че това е нормално, те търпят непосилни болки. Тук говорим, нали, не говорим за някаква лека менструална болка, нали, дискомфорт по време, нали, на кървене. Говорим за силна болка, която не ти позволява да отидеш на работа, не ти позволява да свършиш някакви битовизми вкъщи. Абсолютно те прави нефункционален. И жените масово търпят такива болки, мислейки си, че това е просто менструална болка, тя ще отмине. И когато това започва да става вече доста често, т.е. повтаря се, ти епизоди се повтарят месеци подред, това вече е сигнал, че пациента наистина трябва да потърси помощ при специалист.